Добре дошли! Благодаря на Веси и на Яви, наши дългогодишни приятели, че днес са с нас. Добре дошли родители, деца, учители, приятели на Френе. За мен всеки път е огромно удоволствие и за всички учители, разбира се, да ви посрещаме на първия учебен ден. Вълнението ни винаги е огромно, нищо, че после се виждаме всеки Божи ден. И това вълнение също е голямо, защото сме заедно във всичко това. Днес, както разбрахте и от децата, не е просто началото на една поредна учебна година, а е началото на нашата 10-та година. 10-та възможност за всеки от нас да разкрие и развие своя потенциал тук в Френе. Вярваме, както казва и любимия ни сър Кен Робинсън, един от най-големите застъпници за креативното образование, че ние сме родени с невероятна мощ за въображение и креативност. И ако не сме готови да сгрешим, никога няма да направим нищо оригинално. В Френе създаваме среда, в която всеки може да изследва, да експериментира и греши, защото за нас това е пътя към истинското знание и креативност. Френе е тук, за да вдъхнови децата да мислят отвъд зададените рамки. А учителите сме тук не просто за да учим децата, а за да вдъхновяваме всички да мислят извън стереотипа, отвъд рамката. Френе е училището за взаимно създаване, училище, в което важните въпроси са отвъд учебника. Знанието е навсякъде около нас. Скъпи деца, родители и учители, всеки един от нас носи в себе си безграничен потенциал, с който може да направи света по-добро място. Стига да не се страхува да следва мечтите си. Нека тази учебна година бъде година на нови открития, на вдъхновение и на съвместно израстване. Помнете, че успехът не е в това непременно да бъдем най-добри по всички предмети, а да открием своето място в този свят и да развием своите личности с всички силни и слаби страни, които носим. Благодаря ви! Весел празник!